Ирена, ти си. Здравейте, наживо сме. Да кажете, доволни ли сте от това, което се случи вчера? Да, разбира се, че сме доволни. Доволни сме от предварителното обещание, че в сряда, другата седмица, по време на заседание на Министерски съвет, ще се вземе решение. Но сме доволни с резерви, разбира се, в очакване сме. И наистина ще сме доволни, ако сряда държавата най-накрая забележи, че ние сме тук живи и ни има. И тогава това празненство ще продължи. И ще продължи в домовете на всеки, които ще оцелеят, които няма да катастрофират, няма да загинат, които ще си подобрят качеството на бизнеса. Всички ще сме доволни, разбира се. След взетото решение вчера, поне до сега взетото решение, вие решихте днес да не затваряте 79 и да излезете на мирно шествие. Минахте през целия град. Ние тук, въпреки вече острите и крайните мерки, които предприехме, не сме варвари. Разбираме, че когато ни чуят, дори са закъснения, когато ни чуят и незатварянето на пътя е жест от наша страна, знак на разбиране и приветстване на това решение на премиера и неговия екип. Това, че днес не сме затворили, не означава, че следващите седмици и месеци няма да затваряме отново, ако няма удовлетворяващо решение. Но да, днес празнуваме. Предварително празнуваме. Банкови термини, вид овърдрафт. Предварително сме проявили разбиране и доверие. И чакаме. Какво бихте пожелали днес на хората, които са тук по повод празника на България? Преди всичко честит празник на всички българи, на онези, които носят свободата в съзнанието си. Бих пожелал да не се празнува само физически, а и психически и духовно, защото един празник е истински празник, когато душата ти е свободна и никога повече. Това, за което се празнува, причините да не се повтарят в историята нито на България, нито на човечеството. И въпреки всичко, редно е този празник хората, българите, от сърце да празнуват. Аз го празнувам. Благодарим много. Благодарим. Защо ви извикахме и вас, по инициатива на премиера, а и на колегите от гражданската инициатива. От Видин имаме представители, от Берковица, от Монтана. Направихме среща в продължение на, така, знаете, от няколко месеца колегите организират мирни протести в Северо-Западна България относно изграждането на два стратегически важни, не само за Северо-Запада, за цяла България, а за цяла Източна Европа проекта. Коридор 4 в участъкът от Ботевград до Видин по протежение на трасето на път Е-79 и тунел под Петрохан. Мисля, че инициативата на премиера беше изключително навременна. Успяхме да стиковаме нашите позиции, по-скоро те не са се разминавали кардинално в нито една сфера. Това, което искат колегите, са гаранции, тъй като наистина в последните години, последните дори коментираме за 15, не 15, дори 30 години, в Северо-Запада, специално за тези два проекта, обещания са били много повече от действията, дори само обещания, ако трябва да сме честни. Тъй като видяхме, че след изграждането на Дунав мост 2, на Видин, вместо да реши проблема на Северо-Запад, той го задълбочи от гледна точка на транспортната достъпност, на предвижване, както се казва, пътят утесня. И дори в някои аспекти да се рехабилитира в някои години назад във времето от Агенция пътна инфраструктура, тук коментираме за изцяло ново трасе, за изцяло нови габарити. В някои от участъците ще бъде скоростен, в други в автомагистрални габарити. Но това, което взехме като решение, е в сряда да вземем решение на Министерски съвет в продължение на решението, което определи управленската програма на ГЕРБ и основният и приоритет за Северна България, наред с автомагистрала Хемус, изграждането на този път.
по коридор номер 4 Ботевград Видин е да вземем решение с конкретни срокови ангажименти. Те ще бъдат индикативни, разбира се, тъй като много от процедурите не зависят от волята на възложителя, на министерство или на министерски съвет. Обжелаваемите срокове по екологичното законодателство, по закон за обществените поръчки, но ние ще приемем решение, което да даде яснота в какви времеви рамки ще приключим проекта. Говорим за цялостното приключване на 2022 година в най-тежките участъци за края на 2020 година. Като казвам, най-тежки това са Ботевград Мездра и Видин до Ружинци. Може би ще го разширим дори и до Монтана като по-тежък участък, да коментираме срока 2020, началото на 2021 година. Но мисля, че с това ще завърши останалото на сложение после за ваши въпроси, че ние отново повтарям, нямаме разминавания в позициите си. За нас винаги и за кабинета Борисов три пътят, за който коментираме, е бил приоритет и ще бъде приоритет. Факт е обаче, че ще вземем подобно решение, за да бъдем отговорни, да бъдем и конкретни, за да могат и колегите да следят поетите ангажименти от наша страна, за да могат те да се превърнат не само в реални действия, наистина в една инфраструктура, която Северозапада заслужава. За Петрохан също взехме решение. Петрохан в момента извършваме геоложките проучвания. Трябва да направим геологията, ще възложим веднага след нея прединвестиционните проучвания и конституционен анализ. Петрохан, да сме живи и здрави, ще бъде един от първите проекти в България, които се реализират под формата на публично-частно партньорство. Има инвестиционни интереси и към момента, но към момента не може да предложим нищо, освен една проектна идея, така че когато сме готови в края на годината споменах геологията, предпроектните проучвания и конституционния анализ, ние ще имаме наистина една основа, една база за привличането на чуждестранен инвеститорски интерес за изключително важна Северозапада и не само Северозапада, за всички пътуващи по направление на транспортния коридор номер 4, тунел под Петрохан. Здравейте! Привет! Значи да кажете няколко думи за това, което се случи вчера, за това, което се случва днес. Днес се събираме отново на протест. Мирен, без блокада на пътя. Може би дори не протестираме, изразяваме благодарност. Да. Всички заедно. И изразяваме готовност след вземане на това решение да продължиме да контролираме. Не ни обещаха нищо. Договорихме текста на двете решения на Министерски съвет. В сряда ще бъдат приети. Значи чакаме сряда. В сряда ще има решения, които ще бъдат приети, защото ние включително договорихме текстовете и много, много категорично и много ясно ние защитихме позицията на видинчани. Имахме малко спорове. Сега от всички присъстващи, защото бяхме група, ще чуете буквално какво се случи. Добре, кажете ни само за днес, да. Този един час, който се събираме тук. Този един час ще отпразнуваме 3 март. Да? Ще благодарим на този, който ни чу. Да? И който ни помогна да прекратим блокадите на пътя, защото проявиха разбиране тези хора към исканията на видинчани. Те бяха много прости. Едно решение с график, по което ние да може да упражняваме след това гражданския си контрол. Да благодарим на всички граждани, които бяха тук. Най-важното нещо са тези, които протестираха, тези, които имаха позиции, които изразиха. И за последно, какво бихте пожелали за днешния празник на всички българи? На всички българи да не забравят, че са българи, да не забравят какъв е този празник, който празнуваме и да не забравят, че свободата е състояние на духа. Добре, благодарим много. Защото там не иде на връх планината, що небето синьо крепи рамената, издига се някой тип, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг, паметник огромен, защото в Балкана има един спомен, има едно име, то вечно живей и в нашата история като легенда грей. О, Шипка! Три деня младите дружини как прохода бранят, горските долини трепетно повтарят на боя ревът. Пристъпи ужасни! 12-ти път късти орди лазят по урвата тива и тела е стелят, и кръв я залива, бури подир бури, рояк след рояк. Сулейман безумни, сочи върха пак и вика, търчете, там у сараите. И ордите тръгват, вихове сърдити,
и ела грамовно въздуха разправ. Славното мило на нашия народ ни задължава да бъдем упорити в отстояване на националния идеал днес и в бъдеще, както и в общата ни воля за свобода и единение. Въпреки предизвикателството, в което живеем, горди видинчани и приятели от българския северозапад, днес за шести път сме заедно, за да покажем, че носим достоинството и непримиримието на своите предци. Ние се обединихме в защита на нашите граждански права, включително и на тези, които поради заплаха или неразбиране не достигнаха нашата твърдост. Приятели, с участието си в справедливите протести поемаме отговорност за собствения си живот и този на нашите родители и деца. Днес отново заявяваме категорично. Искаме магистрала от Видин до София и тунел от прохода Петрохан. Ние се съсредоточихме своите усилия в тази посока убедени, че реализирането на двата проекта ще отвори икономически Видин и Северо-Запада към останалата част на България, Европа и света. Ние започнахме тази битка с убеждението, че ще направим процеса необратим. И тъй като знаем, че права не се дават даром, а се отвоюват с кураж и постоянство, точно за това решихме да ги отстояваме до край. И резултатът е налице. На 2 март представители на гражданска инициатива за магистрала от Видин до София тунел през прохода Петрохан се срещаха с премиера на Република България и министъра на регионалното развитие, на която лично министър-председателят пое ангажимент на свое заседание на 7 март Министерски съвет да вземе решение за удовлетворяване на нашите искания. Обвързани с конкретни срокове за реализирането на посочените по-горе проекти. Днес на тази знакова дата за всички българи, ние хората от Видин и Северо-Запада можем с гордост да извикаме на висок глас. Успяхме! Честит празник, българи! Аз искам първо да честитя за всички националния празник. Ще бъда много кратка. Свободата е състояние на духа. Един ден преди срещата с българския премиер, аз си пожелах, вече имайки предварително проведени разговори, може би и за пазари, може би. Пожелах си на 3 март по един или друг начин да празнуваме победата на свободният български дух над страха, над апатията, над бездушието. И благодарение на всички вас, които сте тук, на всички вас, които ви няма днес, но на тези 5 процеса присъствахте, на всички вас, които ни подкрепяхте по различни начини в тези 5 свободни дни, когато ние блокирахме движението и твърдо отстоявахме своите искания, благодарение на всички нас, това се случи. Победата на свободният български дух отново ще бъде празнувана днес. И не защото ни беше обещано решение, което ще бъде взето в сряда, а защото показахме, че гражданите могат да понесат и да носят сами отговорност за това, което се случва в живота им. Дълго чакахме, дълго ни обещаваха. Повече от 20 години ни залъгваха. За тунелото Петрохан се говори повече от 50 години. Няма да е лъжа, ако ви кажа, че той никога не е влизал в намеренията на настоящото правителство, защото финансиране няма отредено и защото дублира така наречения четвърти коридор през Мездра и Ботевград. Аз се радвам, че днес тук с нас са и представители на инициативата Тунел по Петрохан, които внесоха своите 17 000 подписа, част от които събрахме и ние във Видин с гражданско обединение Дини за промяна преди една година. И техен представител също присъстваше на тази среща.
Той беше достатъчно настоятелен и достатъчно убедителен. И във вчерашния ден ние успяхме да постигнем съгласие за две отделни решения. Решение с ясни, конкретни срокове, етапи на строителство и финансиране за магистралния път до Видин, като нашето основно настояване беше, независимо от етапите и това, което ще бъде разписано, да имаме ясен краен срок на завършване на целият път от Видин до Ботевград. Защото това беше нашето искане и нашата цел, нали така? Това ще получим като решение и ще ни бъде дадена възможност да контролираме неговото изпълнение. С тази гражданска енергия и с това присъствие аз съм убедена, че този проект ще се случи. Що се отнася до второто решение за тунел под Петрохан? Ще има решение. Правителството в лицето на премиера поеха ангажимент до края на годината да бъде изработен геоложки доклад, прединвестиционно проучване и концесионен анализ, за да може да бъде отдаден на концесия този обект. И да се търсят съвместно инвеститори, защото такива има. Трябва първо да се подготвят документите. Срока е до края на годината и е достатъчно кратък и бих казала дано да е реалистичен. Но аз смятам, че ще се справят. Показаха, че имат желание. Ние протестирахме за решение. Постигнахме решението. Най-лесно е да излезем две крачки са и да блокираме пътя. Но какво искахме? Искахме да имаме ясен ангажимент от цялото правителство, че това, което ни се обещава, ще се случи. И точно за това предлагам да изчакаме сряда и в сряда да се поздравим с истинският успех на нашите протестни действия. В тази връзка аз искам да благодаря на премиера на Република България, защото той беше единственият политик от управляващата коалиция, който потърси лична връзка с протестиращите и застана лице с лице срещу нас. И повярвайте ни, ние бяхме гневни. И не бяхме спокойни на срещата, защото не знаехме какъв ще е крайният изход. И защото имахме категорични искания. Успяхме да постигнем съгласие и аз съм убедена, че има воля и желание това да се случи. Преговорихме си дългите години, през които ни се обещавало и нищо не се е случвало. Повярвайте, никой от нас не се е заблуждавал, че нещата ще бъдат лесни. Но за разлика от представителите на местната власт, които кореспондират само чрез медиите с нас, с пресконференции и задочно, ние направихме разговор. Защото дори при предишните си посещения тук, представителя на АПИ направи пресконференция, но ние не бяхме поканени. Нито като гражданска инициатива, нито като гражданско движение, нито като протестиращи на тази среща. Предлагаме на управляващите да говорим директно, лично, ясно, очи в очи от сега нататък. Няма да скрия, че ние поканихме премиера да дойде във Видин и то с автомобил и му пожелахме да го шофира той сам, за да види защо протестираме. Защото това е най-лесният начин да се убеди. И няма да скрия, че той каза, че е изключително зает, но ще изпрати министъра по този път и по този маршрут. Което все пак е някаква малка победа за нас. Скъпи съграждани, на всички искам да пожелая честит празник. Искам да дам възможност както на медиите, така и на всички, които сме се събрали, да си разкажем защо и какво се случи вчера. Поради една основна причина. Тук имаме представители от Монтана, единият от тях присъства на срещата вчера, имаме представители от Вършец, Върховица, от инициативата с тунел под Петрохан, които бяха с нас на срещата. Имаме и протестиращи, които имаха, отделиха свободно време и присъстваха, защото бяха избрани на случайен принцип. Тук има и 4-5 човека, които ми отказаха да дойдат на срещата, защото нямаха възможност да пътуват в петък рано сутринта. Но са тук и протестираха редовно. Искам да чуете впечатлението на всички и да разберете защо смятам, че ние трябва да се радваме с това, което сме постигнали. И най-важното нещо, не трябва да заспиваме, защото ние обещахме контрол и трябва да сме готови да го упражним този контрол. Искам да поканя тези, които бяха вчера на разговора, да заповядат и давам възможност на журналиста да зададат въпросите си. Приятели, леги си почива, може би можехме да постигнем много повече. Но ние искахме решение и сме го постигнали. От тук нататък нека да бъдем търпеливи и да искаме изпълнение на това решение. Добре. Заповядайте. Добре. Заповядайте.
Аз първо ще ви представя хората, които бяха, с изключение на Вероника, която остана при дъщеря си в София. Тя е наш приятел, прощавайте, при сина си създадох едно дете. В София, Емил Мушанов, познавате всички. Илияна Илиева сте виждали редовно на протестите, така че я познавате. Пламен, не заповядай. Пламен Владимиров, който беше достатъчно нахален да измъкне документите от ръцете на премиера и каза, че ще си ги запази. Представям ви Димитър Николов, който е представител на инициативата за тунел под Петрохан, и Георги от Монтана, който е присъствал на монтанските протести и представлява хората от Монтана, които подкрепиха. Разбира се, там има много други. За да приключа с това, има и такива, които се чувстват обидени, че не са присъствали на срещата. Нямаше как да присъстваме всички. Аз мисля, че е важен крайният резултат. От тук нататък топката е, както се казва, в нас. Ще ги каним, ще ги викаме и ще ги караме да си удържат обещанията. Първо искам да дам на Пламен думата и след това може да давате въпроси към всички от нас. Здравейте! Искам да ви поздравя с празника на Република България. Този така весел, така хубав празник. Много се радвам, че точно на този празник се налага да ви поздравявам и с победата на инициативата за тунел под Петрохан и магистрала до Видин. Иначе наистина посрещането от министър-председателя беше много гостеприемно. Неговите думи буквално бяха и е чукате на отворена врата. Точно поради тази причина се надявам, че наистина в сряда ще бъде гласувано от Министерския съвет и от тук нататък нещата ще се случат. И още един път искам да благодаря на всички, които участваха в петте протеста. Просто съвсем случайно вечерта Русица ми се обади, аз нямах никакво намерение да пътувам, тя ме помоли, познаваме се отдавна, нямаше как да откажа. Между другото да споменем, че ни поканиха на заседанието на Министерския съвет, ако иска някой, може да заповяда. Предварително да, когато се вземе решение. И още един път благодаря на всички хора, които участваха в протестите. Горди. Горди граждани на Видин. Честит 3 март и честита победа. Тук съм, аз не съм отвиден за съжаление. В този момент съжалявам, че съм отвиден и съм горд и за мен е огромна чест да стоя сега тук пред вас. Защото всички вие се преборихте успешно не само за вас самите, за вашите деца, за вашите семейства, не само за Видин даже, вие се преборихте за целия Северозапад и за цяла България. Поздравявам ви от името на Вършец, Берковица и на цялата инициатива Тунел под Петрохан. 16 664 подписа бяха събрани за тази инициатива и голяма част от тия подписи са благодарение на Роси от Видин. Благодаря ви за това. Искам да ви кажа, че днес на националния празник на България има две места само в нашата родина, където има такава енергия, каквато виждаме тук. Едното е Шипка и другото е Видин. Видин е Шипката на България днес. И ако Шипка почита кръвта, пролята за свободата на България от хиляди български герои и празнува 140 години свободна България. И ако Шипка доказва, че за свободата се пролива кръв и никой не я дава даром, Видин доказва, че за свободата се воюва всеки ден и няма свобода, която да не се отвоюва всеки ден. Вие, уважаеми видинчани, отвоювахте свободата на България днес. Сигурен съм, че цяла България ви се покланя днес. Знам как реагира цяла България. Знам как българите от чужбина пишат по Фейсбук.
искат да са днес тук, да усетят тази енергия, да видят тия знамена. Сигурен съм, че все повече и повече хора ще идва. И ако говорим за приликите между Шипка и Видин, Шипка не би била възможна, ако преди това нямаше Априлското въстание. И ако преди това нямаше Райна Княгиня да ушие знамето и да тръгнат всички в една посока към свободата. Видин, мислите ли, че Видин е различен Шипка? Тук сега ние имахме нашето Априлско въстание и тук имахме нашата Райна Княгиня. Давайте тук. Не. Без Райна Княгиня нищо не става, уважаеми колеги. И за мен е чест да седя сега тук пред нея. И последно да ви кажа нещо за това знаме. Вижте ги колко са знамената. Видин сега е бял, зелен и червен. И Шипка е бяла и зелена и червена. Българското знаме има уникалната сила да обединява българите. И то свърши магия. То обедини хора, които иначе мислят различно, но погледнете какво направи Видин. Как на волята му, на силата, на намерението, което е в една посока, се подчиниха всички. И нямаха друг избор. Та, за това знаме да ви кажа, имаше нещо в Фейсбук, много силно, много така разтърси мене. Мисля, че Краси Михайлов го беше публикувал. Сина пита баща си, тате, какво е, какво значи предавам се? И бащата казва, не знам, сине, ние сме българи. Ние, българите, всички вие не се продавате. Няма как тия, които водят война срещу България, да успеят. Нямат никакъв шанс. България и сега, въпреки трудностите, ще се възроди като птицата Феникс от пъклата. И ето аз го виждам това вече. Виждам го в вашите лица, виждам го в тия знамена, виждам го в тая воля. Трябва само да си спомним нещо, което сме забравили. Да си спомним, че ние всички сме едно. Едно, ние сме частици от едно цяло едно. И всичко, което имаме, което сме, и което имаме, децата ни, семействата ни, дома ни, града ни, всичко това го имаме и го дължим на България. И сега трябва да върнем дълга. Благодаря. Здравейте! Първо искам да честитя празника на всички българи и след това да честитя на видинчани, че постигнахме победата, която извоювахме вчера, заедно, всички, рамо до рамо, пет поредни съботи. Радвам се за вас, горда съм с вас, горда съм, че сте ми съграждани. И най-вече да благодарим на човека, който без него нямаше как да постигнем всичко това, който ни обедини, всички най-различни хора, да сме рамо до рамо, пет съботи, днес и ако се наложи и по-нататък. Благодаря ви! Здравейте! Честит празник на всички българи, на всички съграждани. Единственото, което искам да кажа, че аз винаги съм бил горд и продължавам да се чувствам горд видинчанин и това ще го казвам навсякъде в България, навсякъде по света, където ходя. Наистина се гордея с вас. Благодаря! Здравейте! Честит празник от мен на всички видинчани, на всички българи, скъпи приятели! Аз съм от Шипровци, но военната ми служба е минала във Видин. Затова ви наричам приятели. Имам много приятели, много познати във Видин. И се радвам, че сте така обединени. Радвам се за това, което постигнахме. Аз също бях избран на случайен принцип за срещата. Даже и за миг не се поколебах да кажа да. Така трябва да са всички, защото това е за всички нас. Благодаря ви и всичко най-хубаво.
ако има въпроси, дори и между нас, защото има много дискусии в социалната мрежа. Има хора, които са недоволни и смятат, че трябва да блокираме 3 дена пътя. Обаче, какви ще ни исканията след като ни обещано решение, аз поне не мога да разбера. Така че, ако има въпроси, дайте да си говорим сега на живо, вместо да пишем ненужно наистина. Защото това, което се случи вчера, не променя политическите ни възгледи. И ние всички оставаме там, където сме били преди протеста. Но не променя и факта, че успяхме да постигнем нещо заедно и че трябва да благодарим за този жест. Защото можехме да сме още на улицата и да слушаме от време на време господин Владо Тошев как сме престъпници, шайка или как просто правим нещо, което е ненужно. Можехме да слушаме още изявленията на настоящия кмет на Видин, който включително и вчера по телевизия Видин е обяснявал един час как е незаконен протеста, как е ненужен протест. А протестът е нужен. Защото без решение на Министерски съвет това правителство или следващото или последващото няма как да ги държим отговорни. Няма как да знаем точен график, няма как да знаем етапи, няма как да знаем финансиране. Всеки един може да бъде уволнен, може да бъде сменен, може да си отиде, може да не е вече депутат или кмет и ние просто ще чакаме следващите да ни излъжат. Това решение обаче показва, че правителството има воля и е разписало точния и ясен график, който няма да легне на нашите желания само, а на всички изработени до момента документи и ще се подадат реалистични срокове. Това помолихме вчера. Договорили сме го като решение и аз смятам, че от тук нататък предвиден остава едно. Да бъдем готови във всеки един момент да контролираме това, което е договорено, защото го постигнахме заедно. Ако имате въпроси, ако не да си пусне музика, чака първо. Искам да попитам само въпрос на приемането от господин премиера. Той не спомена тогава, че сме чукнали на отворена врата. Защо? Ние трябваше да чукаме на тая врата, а не хора като Владо Тошев и други, които сме ги избрали да свършат тая работа. Защо трябваше ние хора да всички протестиращи? Според мен те трябваше да свършат тая работа, за това сме ги избрали. Така че трябва да помислим през следващите избори. Благодаря ви, да, може и хора. Приятели, аз предлагам да изчакаме срядата да дойде, да видим вече реално решението, което е взето и както се казва на шофьорски жаргон, ще бъдем на полусъединител за излизане навън. Да. Аз искам да кажа на всички, има подготвена почерпка за 3 март, която от наши приятели участници в протеста. Не се заплаща това, което е предложено. Всеки остава колкото прецени. Парите ще събираме за един дом за възрастни хора и за дарения за деца в неравностойно положение. Честит празник! Да се веселим малко. Още 5 минути, какво? Така, къде ни е? Къде са ни знамената? Имахме нещо подготвено. Искам да се извиня за това, че не дойдоха съставите от Берковица, обаче сутринта, тъй като са от Гаганица и няколко от другите села и Замфирово, там е заледено и е ледена парзалка, през нощта е валял дъжд и се е заледило поради ниските температури и автобуса е малко... Не е могъл да ги извози, трябва да ги събира от различни места, а и решихме, че не ни е толкова важно, след като сме се събрали, ние може да си направим сами празненството. Да живи и здрави всички, да. Питайте, ако имате нещо, вие да питате. Ние сме на живо, питахме. Питайте, нищо отговаря. Добре, окей. Раз, да, много.
срещнали вчера с министър-председателя Бойко Борисов, видяхте тяхните изказвания, видяхте тяхните претенции, чакаме сряда, Министерски съвет. Както разбрахте, са поканени и хората от протестиращите, които също могат да присъстват, да се извиним и за техническите ни прекъсвания. Това е за сега от тук. Хората продължават да честват 3 март. Това е. Thank you.